нея първо подробности за живота й. Мартина Петрова е на 25 години. Има бакалавърска степен по стопанско управление. Въпреки завършеното висше образование, нейната страст си остават танците. Тя е част от The Secret Garden Show. Освен, че танцува, работи и като модел. Снимала се в редица клипове на популярни български изпълнители. Мартина е и мениджър на събития за увеселителни клубове и заведения, в които участва и самата тя. Нейно хоби са спортът и танците, тренирала е и таеквондо. Обожава животните и има 3 кучета. Преди време в медиите се появиха публикации, че има връзка с бившия мъж на поп-фолк певицата Емануела, Димитър Динев. Мартина обича да експериментира и засне еротична фотосесия за списание Playboy. Тя е момичето от корицата на списанието за месец декември. Така, Мартина, видях една твоя снимка без грим. Да. Уникална си. Благодаря. Ама сега? Сега съм? Сега си цялата префасонирана. Всъщност... Не мога да те позная. Аз мислих, че влиза някаква... Не да знам. Изобщо не можах да те позная. Да. Да. Всъщност мога да изглеждам и добре без грим. Разбира се. Всяка една жена трябва да изглежда добре и без грим, нали? Но всъщност грима... не се показа и на нас така? Защо не се показаха? Мисля, че за вашето предаване и за всичките тези притеснения, които имах... Ама какви притеснения имаш? От теб. От мен? Ти си малко хаплив. Не, глупост. Няма такова нещо. Особено като видя хубава жена пред себе си, тотално се отпускам. Изобщо нищо хапливо няма. Като мене, нали? Да, но право е така, потъвам, като видя хубава жена. Изобщо няма нищо хапливо. Грешиш. Как се развиват нещата при тебе? Така като модел, танцорка, организатор на събития? Всъщност аз се справям с всичко много лесно и даже имам време за, може би, нещо друго да се занимавам. Оставям и време и за приятели, и за семейство и съчетавам, нали, с работа. Да. А тая работа не е ли малко в страни от това, което си учила? Да, всъщност доста страни е, но... А ти защо го учи тогава това нещо? Защо го учи? Беше ми интересно. Всъщност, когато завърших образованието си, трябваше, нали, да запиша да уча висше, нали? Да. Което е нормално. Чакай, момент, кой казва, че трябва? По-престижно е, нали? Престижно. Естествено, нали, когато имаш образование, това го има в... О, Боже, колко се притеснявам. Не се притеснявай, мило момиче, спокойно. Отпусни се. Ти нали си точно това, нали си в шоу-бизнеса? Да. Ето го шоу-бизнеса на живо. Това ми е първото интервю на живо и то при теб, нали? Ама ето го шоу-бизнеса на живо. И благодаря за колко поканата. е просто, седиме си на две футиолчета и си говориме нещо. Да. Всъщност танците... Да питам, казвам, защо така в страни от образованието отиде? Защото танците, пак ти казвам, от малка се занимавам с танци и се опитах да се отделя от това нещо, но то не става, нали? И се развивам в това нещо. Като ми се даде възможност, нали, да съм ивент менеджер на столично заведение. Да. И давам работа на хора. Ти даваш работа на хора? Да. Аз направих... Ивенти правиш, както се казва. Ивенти. И чрез ивентите, ето ви работа. Не е само това. Аз събирам екип от момичета, които танцуват. Аз ги обличам. Аз решавам как да изглеждат. Имаш си работа. Имам си работа, да. И ще се развиваш в тая посока. Да, надявам се на по-големи успехи. Да. Добре. Поотпусна ли се малко? Опитвам се. Поотпусни се спокойно. Всъщност и съм леко болна, но леко болна. Тук съм. Добре, няма тогава да те притеснявам повече, щом си леко болна. Благодаря ти за това гостуване.